за последните инциденти с нелегални имигранти, новите полицейски акции и старите досиета. Главният секретар на МВР Светозар Лазаров в студиото на Деня започва. Добро утро. Добро утро. Да започнем с нещо, което излезе тази сутрин в пресата. Една информация за това, че бившият вътрешен министър Цветан Цветанов е уреждал с ведомствени жилища свои хора, ведомствени жилища от МВР. Правена ли е вътрешна проверка от Министерството? Имате ли такава информация? Тези данни, само да кажа, са от Сметната палата. Доклад на Сметната палата. Аз самия съм изумен от тези резултати, които са получени вследствие на одита, който е извършен. И не искам да акцентирам върху това, че служители на МВР са придобили съответните жилища, ако това е станало по съответния регламентиран ред. Притеснителното е друго. Как са харчени парите на данъкоплатците и парите, които са предназначени за българската полиция. Това е за мен акцент. Как са харчени, ако може в детайли да влезем? Обвиненията към вас, в смисъл не към вашето управление в момента, то обхваща тази проверка минал етап от МВР. Става въпрос за това, че не могат да се управляват добре имоти и обществени поръчки. Ами зад обществените поръчки обикновено се крие изразходване на финансови средства. В крайна сметка това е реда, провеждането на процедури. Всичко явно е записано в одита. Колко страшно за вас звучат тези данни, които със сигурност сте се запознали по-отблизо? Няма да цитираме в детайли всички цифри. Важно е как звучат на обществото. Едва ли е най-важно как звучат на мен. Освен звученето, вие правили ли сте такава проверка в Министерството? Има ли вътрешна проверка, освен данните, които се посочват в доклада на Сметната палата? Значи това не е от моите компетенции. Това е от компетенциите на политическото ръководство. Но мога да ви уверя, че са взети мерки тези практики, които явно се оказва, че не са най-добрите, да бъдат отстранени. Как ще бъдат отстранени сега при вашето управление? С контрол и с прозрачност и спазване на нормативната база. Как се дават в момента такива ведомствени жилища? Не ми е известно от момента, от който министър на вътрешните работи е господин Цветлин Йовчев, да са давани ведомствени жилища. Да поговорим за още един друг случай. Става въпрос за нещо, което оповестихте точно преди няколко дни. Разполагате ли с категорични доказателства за това, че е имал политически чадър от структурите на МВР над група, която е заподозряна за ДДС измами? Вие казахте 40 милиона лева. Става въпрос за фирма в Пловдив. Нека да ги разделим нещата на две, за да стане ясно на зрителите. Първото е следното. Принципно, ако някой смята, че може да осъществява чадър, грубо казано, значи е сбъркал времето, мястото и събитията. Това реално не може да се осъществи. И тази операция всъщност потвърждава това, което аз ви казвам. Но ставало ли е в минал етап от време, защото пак се връщаме назад във времето, случая очевидно е в миналото. От тук нататък. Първо, нормативната база и организацията на работа в Министерството на вътрешните работи в момента не дават такива възможности. Дайте да поговорим за миналото. Кой е Сега ви казвам за миналото. Тази информация постъпи и може да се разгледа в два аспекта. Единия, има такива материали, събрани в хода на досъдебното производство. Умишлено няма да очертая по какви способи, защото в крайна сметка има досъдебно производство. Едва ли това е най-удачното в момента. Второ, има разследване, което е проведено в този аспект, което, грубо казано, не е дало съответните резултати, които да бъдат релевантни на осъществяваната престъпна дейност. Трето, след като си разследван, как би могъл да си позволиш лукса да извършиш търговски сделки, за които да не осъществиш съответните счетоводни операции и да не бъде начислен съответния данък добавена стойност, който, както се оказва, е в размер на 10 милиона. Да си позволиш лукса през офшорни компании да налееш в държавата 30 милиона. Кажете, кой е държал този чадър, за който намеквате и сега с това, което говорите? Тоест, аз го казах и на самата пресконференция, структура в Министерството на вътрешните работи, която в момента не е на подчинение на главния секретар. ГДБОП.
Тази гатанка лесно можем да я уточним и отговори. Но кажете конкретни имена. Говори се освен за НАП, която стои в този чадър. Казвам говори се, защото не мога аз да кажа кой стои. Вие сте този човек, който знаете детали от разследването. И антимафиоти. Говорим за тази структура, която е вече извън МВР. Нещо по-конкретно. Кой държи чадъра? Не мога да влизам в детайли от воденото досъдебно производство. Това, което казах аз, беше казано и от съответната прокуратура. Вие започвате да го казвате с това, нали, структура и така нататък. Да ви попитаме по-конкретно. Твърдите ли, че е бил осъществяван лично от бившия шеф на ГЕРБ Станимир Флоров? Такова нещо никога не съм казвал. Ама вие след малко ще ме питате дали вече трябва да им произнеса присъди, дали трябва да ги осъдя и да кажа на колко години да ги осъдя. Трябва да кажете и следващата буква. Ама не ме връщайте в близкото минало, нали? Трябва да се получим от грешките си. Така, но ако си спомним назад във времето, през конференции давани от бившия вътрешен министр, много често така шумно се казваха за някакви акции неща. Имам чувство, че и вие в момента и вие го правите без конкретиката да идва при нас. Затова ви питаме така. Не ви разбирам. Обявявате, ето случва се, има чадър, но не казвате кой стои за този чадър. Ами не казвам. Не съм обвинил никой. Не съм казал кой колко голям престъпник е. Не съм нарекал лекарите убийци. Нямам такъв спомен. Да, въпросът е, че когато се съобщават такива данни за нарушения и за измами, би трябвало да се съобщават и доказателствата. Казах, и това, има събрани материали по два способа. По два способа. Няма да навлизам кои точно и как. Има разследване, проведено по темата, което не е дало резултати. Имате факти. 10 милиона данък добавена стойност, който не е внесен. И по време на същото това разследване тези хора са си позволили лукса да внесат 30 милиона от офшорни компании с неустановен произход. Понеже говорихме за минало и всъщност последните минути само за това си говорим, още един случай, който... Става въпрос за депутата Георги Марков, който се отцепи от редиците на ГЕРБ. Правена ли е проверка от страна на полицията за измами, за нарушения, извършени от фирми, които са свързани с него? Има проверка на НАП, с които сезират прокуратурата. От ваша страна правено ли е такова разследване? Първо, не го познавам човека, нищо, че сме от един край. Не е задължително да познавате всички, срещу които проверяват. Второ, не ми е известно на мен да му е свален имунитета, за да му правим разследване. Има съответни стъпки. Това са явно някакви стари неща, които компетентният орган... Преди да е станал депутат. Ами явно. Тоест, за да бъде разследван в момента, доколкото ми е известно на мене, първо трябва да му бъде искано свалянето на имунитета. Не знаете подробности по този казус. Нека да допълня. Да. Аз мога много лесно да кажа. Да, компетентният орган е прокуратурата, което е на практика така. Но ще ми се един анализ така да направя. Много упорито се твърди за натиск. Така чувам. Интересното случай е друго. А оказва ли е до сега натиск в друга посока? Да стои някъде, след като се твърди, че оказва натиск да ходи някъде. Давам го така като тема за размисъл. Не го познавам случая. Много важна тема, да поговорим в настоящето, която ви търсихме през последните седмици. И охраната на имигранти, и беженския наплив, който разбираме вече е ограничени. Буквално последните дни почти не влизат имигранти. Така. Но да започнем с охраната на границата. Имаше много репортажи и телевизионни, и публикации във вестници за това, че живата верига, която беше направена, е много странна. А именно, полицаите си носят нейлони, палят си огън, занимават се с неща, които очевидно не са свързани с охрана. По-скоро, пак ви казвам, да цепят дърва и да си палят огън. Докарвани са отдалече от Сливен, от Елхово, в някакви странни смени. Може да коментирате наистина това ли е живата верига, за която се плащат със сигурност много средства? Така ли изглежда тя? Да започнем стъпка по стъпка. Първо, поклон за тези хора, нашите колеги, които в този момент проявяват изключително държавническо поведение, изключителна доблест и оценяват своето собствено отношение, своето и собствени действия по един изключителен начин в полза на държавата. И то в разрез с определени тенденции, които се представят пред медиите. От друга страна, времената са тежки. Ситуацията е изключителна. Ние не сме имали такъв натиск в последните 20 години. Аз поне не си спомням.
Но искам да дам един друг пример. Нашите родители, които ходеха за пас някога, аз си спомням как ходеше и баща ми. В по-добри условия ли живееха? Вие спомняте ли си? По-важно е, че сега сме 2013 година, говорим за Шенген. Така ли трябва да се охранява границата в такива условия? Ами, както виждате, кризата е овладяна. Има съответните резултати. Миграционният натиск спря. Не само, че е ограничен. Не заради студа и зимата, както твърдят полицаи и изобщо хора, които охраняват там, или има и по вестниците такава теория днес, че зимата и студа спира имигрантите. Зимата и студа са от няколко дни. Така че резултатите... Кажете обаче за живата верига. Първо, колко плащаме и така ли изглежда? Това ли е истинското й лице, такова, каквото го видяхме в медиите? Значи, тактическите действия ли трябва да коментираме? Ако видите някъде залегнал полицай зад храст, зад дърво, ще кажем, че лежи и спи ли? Трябва ли полицая на границата да стои мирно и спънат на пост, като пред националното знаме в генералния щаб на армията? Палатка от нейлон да си пали огън и пак казвам, да се плащат солидни средства, защото вие ще кажете се колко е сумата, аз имам някаква информация. Аз не съм финансист, не искам да влизам в тази тема. Това, което знаете ли мога колко да се кажа, плаща за тази жива верига? Знам, но не е моята тема финансите. Кажете колко се плаща. Не е моята тема финансите. Има си финансисти, които могат да ви кажат кое колко струва. Да поговорим обаче за действията на МВР по отношение Само на... ако може да довърши. Довършете, да. Миграционният натиск е овладян. Кризата е овладяна. От вчера имаме добри новини и от Брюксел. И с малко повече политика, когато започнем лицата, които не отговарят на условията, да получат статут на бежанци, първо, да бъдат вкарани в домове от закрит тип. Аз това го настоявам като професионален ръководител. Аз не съм политик. В момента, в който направяме домове от закрит тип и ги приберем вътре, първо ще се освободят сили и ресурси на полицията. Второ, на практика ще решиме много от проблемите, на които бяхме свидетели последните дни. С малко повече политика. Тези лица да бъдат върнати от страните, от които са дошли. След като, подчертавам, не отговарят на условията, на практика ще приключи този процес. Само последно по тази жива верига, ще се увеличава ли броя на полицаите? Там имате ли такива планове? Говореше се за 1400 да станат полицаите в тази зона. Ще са толкова, колкото е необходимо. Още един път поклон пред тях. Извинявам се на техните семейства, че са отделени в този труден момент, идват празници, но те правят това, което е необходимо на държавата в момента. Като говорим обаче за действията на МВР, особено по отношение на емигрантите, като че ли така МВР не иска да коментира дали става въпрос за криминални деяния или пък за деяния, свързани на ксенофобска основа. Кажете за последния случай, когато бяха нападнати двама сирийци. Има ли вече задържани по този случай и за какво става въпрос? Тези задържаните, но да кажем повече за профила им, може би, защото разбрахме, че са на 15-18 години. МВР не се притеснява да коментира нищо. Но някак си не бива да смесваме това, което коментираме, с това, което са факти от обективната действителност и това, което са доказателствата по едно досъдебно производство. Бъдете уверени, че версията за ксенофобия и ксенофобски причини като мотив винаги се разследва от колегите в тези случаи. Но нека да правим разлика от това, какво е издигнато като версия и това, което е събрано като доказателства. Аз мога да си позволя, да се върнем и към началото на разговора, да говоря с факти, а не с голословни твърдения. Добре, в случая последния с двамата сирийци и ливанец. Вие твърдите, че е грабеж, близките на битите, ксенофобия. Къде е истината? В папката по делото има данни, а вече и доказателства за грабеж. Има сила, има отнети финансови средства. Нали разбирате, че мога да говоря за това, което сме облекли по съответния процесуален ред. Иначе остават висящи твърдения. Аз съм главен секретар. Предвиждат ли се нови акции по екстрадиране на нелегални мигранти? Това не са акции, това са рутинни процедури и колкото повече ги увеличим. Въпросът е дали планирате такива още до края на годината? Слушай, иракчани отлетяха към... Това е малко повече политика, защото се извършва по съответния ред. Разбира се, че се планират и наистина лицата, които не отговарят формално на условията за кандидат-бежанци, трябва да понесат съответните рестрикции. Като говорим за политика, Закона за МВР е нещо, което е на дневен ред в момента в обществото. Много оспорван, много критикуван.
Да ви попитам така, ще може ли да се стреля срещу човек, само за да бъде задържан с промените в закона за МВР? Значи в момента има действащ закон за МВР, доколкото ми е известно. А се коментира проектозакон. Който обаче в голяма степен ще стъпи на текстовете, които работят в момента. Няма да влизам в полемика. Слушам така в последно време, доста неща се изговорих. Хайде да направим един експеримент. Да намерим рестриктивни текстове или текстове, които застрашават определени права и свободи на хората, да се фокусираме върху тях и преди да ги коментираме да видим дали ги има в сега действащия закон. Като го направим това нещо, предлагам тогава да го коментираме. Тогава трябва да има нов проект закон, ако се повтарят веднага отговарям. Защо? Защото този закон има друга философия от гледна точка организацията на дейността в Министерството на вътрешните работи. Има съмнение, че се опитвате да владеете протестите през този проектозакон. Няма нищо общо. Сега обяснявам веднага. Министерството на вътрешните работи в предишния си вид, преди няколко години, имаше няколко служби повече. Там имаше специална служба, Национална служба сигурност. Имаше специализирана в последствие специална служба, НСБОП, ГДБОП и така нататък. Беше изведена СДОТО. Беше изведена Дирекцията за защита средствата за връзки. Тоест, имаме изведени няколко служби. Това променя вече философията и организацията и управлението на Министерството на вътрешните работи. Давам конкретен пример. Чувам твърдения, защо се дели полицията в момента, примерно. Извинявайте, можеш да твърдиш, че се дели полицията, когато имаш няколко специални служби, които извършват съвсем друга дейност. В момента имаме само полицейски служби. И ако изходиме от това, което се е наложило в годините и традициите, фигурата на главния секретар, и я направим, примерно, генерален директор на полицията, бихме могли да погледнем, че имаме една интегрирана система. Кажете за вас като главен секретар, защо трябва да има нов закон за МВР, като казвате, че в голяма степен той е като стане? Аз мисля, че ви казах. Променя се философията и организацията. Този закон е правен за МВР, в което има няколко специални служби, друга организация, имате СДОТО, други функционални задължения на министерството. Разговаряте за новата структура, именно за Държавна агенция технически операции. Другият спорен момент в последните седмици е, че се увеличават парите за подслушване. Държавна агенция технически операции. Това, че самата организация не е особено променена, че техниката е същата, хората са същите, защо трябва да има повече пари? Ще си позволя лукса да коментирам само, че Държавната агенция технически операции си има председател, доколкото ми е известно на мен. Така. Доколкото чувам, са проведени доста активни действия в посока регламентиране на този процес. Регламентиране на извършваните дейности и много сериозни рестрикции по отношение възможностите за незаконно подслушване. Повече пари. Спирам до тук, защото тя е с отделна структура, с отделен председател. Разбира се, но вие имате изкушавам се да кажа тези неща. В рамките на вашата работа. Това е отделна структура. Тя не е в състава на Министерството. Ще се увеличи ли подслушването с тези пари? Мога да говоря за структурите в Министерството на вътрешните работи, които извършват, които на практика осъществяват тази дейност и подготвят съответните искания. Драстично е намален броят на обектите, спрямо които се прилагат специални разузнавателни средства по искане на органите на МВР. Спрямо от минали периоди. И спирам по темата наистина, защото... Като говорим обаче за гражданските права и за това, че хората, голяма част от различни организации казват, че са недоволни от това, което се въвежда като практики, че се увеличават правомощията на полицаите, особено когато говорим за протести. Имат ли право и в каква степен хората за тези критики, че се ограничават гражданските свободи с новите текстове? Нека да се върнем на това, което казах. Ако някои текстове не им харесват, първо да проверят дали тези текстове ги няма и в сега действащия закон. Ще чуем, днес има протести с организацията на студенти и има недоволни адвокати. Няма да изборявам всички съсловия, но които са недоволни. Все пак да кажете, още в посока, ще се позволи ли главният секретар на МВР вече да не се назначава с указ на държавния глава, а през Министерски съвет? Как да коментирам проектозакон? Първо, това е политическо решение. Това ще го реши законодателя. Но това влияе пряко върху вашата работа. Да. Аз мога да благодаря на президента, че ми е гласувал доверие
и правя всичко възможно да оправдая доверието с Но работата тук нататък какво ще бъде? Вашето мнение по тези предложения, които се предлагат? Не искате да коментирате. Като говорим за протестите и за мерките за сигурност, виждаме, че голяма част от полицаите са изтеглени по границата. Протестите в София вече не са толкова многолюдни. Така по Коледа, празнично, дали ще освободите от хватката около парламента, загражденията, дали ще бъдат премахнати? Планирате ли такова нещо? Всички наши действия и организационни мероприятия са функция на оперативната обстановка. Ако има оперативна необходимост, взимаме... Как оценявате оперативната обстановка? Има ли необходимост от извънредни мерки? Обстановката я оценяваме на база фактите, сигналите, информацията, която постъпва в съответните структури. Какви са фактите, които имате в момента? Има ли оперативна обстановка, така че парламентът да бъде заграден? Дали има обстановка? Да. Това е доста интересна тема. Дали трябва да бъде заграден парламента. Ние осъществяваме дейност по опазване обществения ред и създаване организация за нормалното функциониране на институции. Има ли заплаха за обществения ред в момента, така че парламента да бъде зад заграждение? А вие можете ли да ми гарантирате, че до вечера няма да има опит определени лица пак да разбият оградите и да нахлуят? Всеки ден има опасност, но едно време си живеехме без такива ограждения около парламента. Не си спомням кога беше. Пак в едно студио ме питаха, не отпадна ли необходимостта? Аз им казах, убеден съм, че много скоро ще ви опроверга и точно след 2 дни имаше отново атаки. Тоест, да разбираме, че кажете много важен въпрос. Имате ли, може би справите равносметка, има ли грешки полицията при последните студентски протести на 12 ноември? Нека да кажа нещо само за загражденията. Много упорито се коментира темата, но сякаш не смеме да кажем истината за загражденията. Кажете. Ще я кажа. Има решение на административния съд, че те са абсолютно законосъобразни. Тоест може 4 години от това лято. Тоест може докато управлява това правителство и този парламент, докато работи... Това не е съобразено с това правителство. Това е съобразено с оперативната обстановка. И пак повтарям, има решение на административния съд. Добре, кажете, имаше ли грешки полицията? Аз си спомням няколко снимки, всъщност от струпване на много полицаи в журналистическия факултет. Аз до ден днешен не разбрах защо това се случи, защо имаше писма от ректора на Софийския университет до вас, до МВР. Може ли да дадете обяснение сега? Защо има писма от ректора? Не, защо имаше такова струпване на наистина, може би 60-70 ваши колеги в журналистическия факултет? Ако е имало грешки, сме си извадили съответните поуки. Имаше ли грешки? Ако е имало определени инциденти, сме възложили съответните проверки. Последния случай имаше в една медия, бяха изнесени така материали, от които ставаше видно, че има така не съвсем премерени действия от страна на служители на министерството. Говоря за преди няколко седмици. За последните седмици. Да. Още същия ден директора на Столична дирекция на вътрешните работи разпореди проверка и започна така установяване на лицата. Има ли наказание? Смятам, че не приключва проверката, но бъдете убедени, че когато има неправомерни действия от наши служители, взимаме мерки. Тази нощ задържахме 3 наши служители. В момента са арестувани и са в районното, взети са им карти, пистолети и са арестувани с униформи. Нанесли са побой на едно лице. В София ли? В София. За какво става въпрос? Защо са му нанесли това побой? Лични отношения между родителите на едно от задържаните лица и това лице, на което е нанесен побоя. Превишили са си правата, по време на работа, отклонили са се от маршрута, отишли са и са нанесли побой на лицето. Не е в добро състояние лицето. Още при постъпване на сигнала лицата бяха задържани и в момента са на прокурор и се провеждат съответните процесуално-следствени действия. Така че бъдете спокойни. Имаме ли данни за неправомерни действия, арест и на прокурор? Това е път. Добре. Само за финал кажете, ще успеете ли всички социални ангажименти, които поемате към служителите на МВР, да се изпълнят в рамките на парите, с които ще разполага системата? Бъдеще време някак си не ми харесва. Доста от нещата ги изпълнихме, които бяха обещани от други хора. Всичко сме изпълнили до момента. Просто парите до година в бюджета за МВР са по-малко от сравнение с преди. Да, но вследствие на реформата на господин Йовчев, полицаите от 1 януари ще бъдат с по-високи заплати.
И то над 5%. След това подчертавам следствие на реформата. След съкращение в Не администрацията? искам да навлизам до каква степен ще бъдат повишени, за да не дам излишни съкращение очаквания. имаше ли какви в администрацията? Има, защото системата не беше балансирана и имаше норми на съотношение между основни и спомагателни дейности. Давам ви пример. Имаше дирекции с по 40-45% служители, които не извършват основни дейности. Представете си в телевизията. Може ли това да съществува? Какъв процент отрязахте? Какъв процент? Такъв какъвто е необходим да направим реформата, да изправим системата и служителите да получат по-добро възнаграждение. Вчера разговаряхме с синдикатите. Държа да подчертая. И казаха така: господин главен секретар, това е нашия закон. Този закон го чакаме от много дълго време. Това е нашия закон. Този закон защитава интересите на служителите на МВР и интересите на гражданското общество. Дано така да си кажат наистина и гражданите. Днес има протести, както ви казахме, немалко. свързани с този законопроект. Демокрацията. Дано да няма сблъсъци с полицията и тези, които от двете страни правят грешни стъпки в тези протести, да си получат наказанията. Благодарим ви още веднъж за участие.